заседанието? От правна гледна точка фалита не е установен. Тепърва предстои едно дело, в което ще се установява дали федерацията е неплатежоспособна и към коя дата. Към момента такива действия не са предприемани, няма и такава приета експертиза по делото. Така че макар, че широката общественост говори за фалит на федерацията, който да бъде установяван, такова нещо към момента не е на лице. Делото се отложи за следващо заседание във връзка с допълнителни искания към експертизата. Така че финансовото състояние на федерацията с доказателство годно за съда ще бъде установявано тепърва. До 25 февруари каква сума трябва да бъде изплатена преди началото на делото, за да се отложи фалит или както и искате го формулирате? Господин Ботев ще ви кажа с повече подробности, но в груби цифри това са поне 100 000 лева, защото това са суми, които стават дължими в нападежи, които са буквално следващите дни по споразумения, които са постигнати за разсрочване с кредиторите. Господин Ботев, няколко думи от вас. Предстои сериозна битка по това, което виждаме за спасението на този спорт. Ами да, абсолютно. Тя до момента е сериозна и продължава да е сериозна битка, но все пак имаме глътка въздух, което успокоява до някаква степен положението, да продължиме борбата за съществуването на щангите, да се надяваме, имам и за утре срещи пак за евентуално спонсориране, така че тук до седмица, 10 дена, ако не се плати тази сума, която адвокатката каза, около 100 000 лева, трябва да се анексира договорите, да се продължи, да кажем, до още един месец. Така че варианти има начин, пак да продължиме с сагата, така че до 25 имаме възможност да правиме така, че да спасиме федерацията. Чисто в число изражение, до кога и какви суми трябва да бъдат изплатени една по една, докато се стигне до делото на 25-ти? До една седмица или 10 дена беше по-точно, сега не сме го сметнали, точно около 100 000 лева. Към Спортното министерство или общо към други контрагенти? Ами към Спортното министерство и друг кредитор, който е. Вие бяхте споменали за 200 000 главници, те до кога трябва да се платят? Към всичките ви? Значи с тях имаме лично отношение, споразумение, те е възможно да поизчакат малко, така че не е толкова спешно за тях за утре. Значи да кажем така, до 10 дни приблизително трябва 100 000 лева да бъдат намерени за българските щанги. 100 000 лева или анексиране на договорите, да мека още да кажем, да ги отложиме до края до 25-ти фактически, да имаме шанс да ги намерим, ако до 10 дни не ги намерим. Може би и така че допълнително споразумение трябва да направим с кредиторите за 100 000 лева. Да гледаме позитивно на нещата и ще се оправят. Няма как, ще намерим начин да се оправят нещата, така че фалита все още не се вижда. Отлагането не е тупане на топка. То няма за какво се тупа топка. Както тук чух и някакви коментари, повечето федерации или дружества искат да фалират, да почват наново. Така че то за нас, ако искаме да се отървеме от тая сага и тези проблеми, утре обявяваме, че не могат да се справим с плащанията, идва фалита, да кажем и довиждане. Ние искаме да оправим федерация, затова не търсим този вариант да фалираме. Добре дошло е да имаме още малко време глътка въздух, да продължиме все пак разговорите с потенциални спонсори. Имам на предвид и други, които ги нямаше доста време. В България са вече тук от няколко дни, така че има надежда винаги, докато не кажа не, няма надежда и до там. Така че не съм го казал това нещо, нека да гледаме позитивно на нещата. С състезателите, кога ще говорите за предстоящото европейско или ще изчакате следващото заседание на съда? Дали ще се участва или не? Ами първо трябва да направим с Министерството на спорта, с министъра една среща сега, да каже, че имаме все пак още известно време, дали ще е възможно те да продължат някакво финансиране, да продължим и лагерите по клубовете, както беше за световното първенство миналата година. И тогава да им кажа на състезателите, въобще какво правим, въобще дали ще тренират, дали няма да се подготвят на европейско и така нататък. Така че това всичко предстои като цяло, тук близките няколко дена. При негативен развой обаче на делото на 25 февруари няма ли да е твърде късно след това за създаване на нова федерация и едва ли не се ли рискува участието на европейското първенство? При негативен развой. При негативен, разбира се, че има голям риск да не се участва, но аз не мисля, че ще стигнем до там. Когато поехте поста, по-добре ли си представяхте нещата и те са по-зле, отколкото си го представяхте, или знаехте с какво се хващате? Нещата бяха представени много по-добре. Значи там бях получил сума около, защото всичко се говореше около, от последния президент, от предишните и така нататък, около половин милион, ма това около половин милион стана около 1 милион. И говореше също, че след като, да кажем, стана председател,
трябва да внесем една сума към Министерството от 110 хиляди лева, те да освободят бюджета към федерацията и да продължи съществуването на щангите. Явно и това го нямаше, защото той няма подписан договор и няма на база на какво те да отпускат бюджета. Така че нищо вярно, заблуда пълна, но няма значение. Ние продължаваме да се борим и да се опитаме все пак да възродим и щангите. При заплащане на тези 100 000 лева в рамките на 10 дни и след това положителен развой на делото, след това ли ще може да се подпише договор с Спортното министерство, за да може да имат подготовка, заплати и лагери националите? Той може да се подпише договор, разбира се, но в следващия месец при следващия вноски, ако не се внесете, пак имаме проблем. Така че това не е решението еднократни 100 000 лева. Това е временно решение за месец, следващия ние трябва да сме готови за останалите суми. Че и повече, така. Около 40 на месец, така че това не ни оправя смисъл. И 100 000 лева не решава нищо абсолютно. В момента само може да ни даде шанс да се оправят нещата и да намерим и странична помощ, спонсори. Има ли такива? За момента не съм ги намерил, но се надявам да се обадат. Времето тече обаче. Времето тече, разбира се, но правим всичко възможно да се намериме. Добре. Да се срещнете.